Здравейте на всички, аз съм NoThanks и добре дошли в GTA 5 онлайн. Не сме цъкали GTA 5 от 100 години и миналата седмица може би се забърках с супер много машини, разцъкахме GTA 5 онлайн и това, което ще видите сега, са разни моменти от едни сумо битки, които правихме и едно състезание. Утре ще ви пусна още едно видео, в което може би... ще видите какво ще има, защото аз съм сигурен точно какво остана, но... Понеже има супер много гледни точки, тъй като голяма част от хората, с които цъкахме, и те имат YouTube канали, така че разгледайте и техните канали, да видите другите гледни точки, сигурно и те имат още повече клипове на GTA 5, така че да, приятно гледане машини и всичко най-хубаво от мен. Бъй, това ли са колички? Камионите! Давай с перки! Айде, избока! Трябва да се играе умно. Първи елиминиран съм, човек. О, такива перки! Аз се обръщам. Обръщам. Падам! Окей, найс. Давай, стинувай, бутай го! Тя не помогна. Леско! Едва във се. Оп, добре, а, добре, добре. Мелницата, не пускай на отекса да избяга, не го пускай. На отекса от зелен ли или червен? Само не минавайте през мелниците. Мелниците вижте за какво ти чест. Там лечи. Айде с Богом! Айде, Дидо! Крез, внимай, брат! Но отек те в мелниците. Абе, това е това улица, бе? Защо всички ме гоните? Ей, то сполетя! Той ще го бутна! Yes! Готвай, стани! Айде! Добре! Чакай! Не! Оле, чакай! Абе ние, защо сме толкова малко, бе? Давай! Айде, рип! Айде, no thanks! Рип, Дени! Не, той ще! Не, Стим, не! Довърши го, бе! Те станат червените страна! Ние защо сме само двама, бе? С време за мъж! Защото ва избутахме също. Гъргите бутяха. Аз политам резко! Гъмзата, убити гъмзата! Така, я се я тук. Къде си? Айде, това са да полетя. Айде! Падай! Айде, готов. Аз какво ви казах, който е един отбор печели, бе? Това е тази лудница, момчета. Какво не е да смърт? Някой бутна. Мелачката започва. Ой! Кой се обърна? Кой се обърна? No thanks. Аз правя някакви салта. Леко. Бутни го, жалове. Бутни го. Добър шугър, дак. Дени, промса, готик. Мале. Нямам никаква идея. Това е мати кожницата, че си. Един монстр срещу 1000 говеда, надали ще спече. Атак! Ела, шокере! Бутът ли го? Давай! Браво, бе! Колко близо съм! Те са много маймуни. Опс. Чакай, Не! Давай, деца! А, така. Айде! Чуй как се предсака! Тук пак се разстава интим. Риско обаче било през тези. Аре, Shadow Hex, физето ги, правите ги. Знаеш ли какво? Ние сме двамата ли? Да. Бейте гата. Ай.
Не, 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 Шадле, не! Не умирай! Не, точно това, това ги бейтне. Аааа. Да пада. Много умен той Шадъл, бе! Не, не, ай са отече! Оп, оп, оп! Риб, Васе. Васето е риб, май. Васето е риб, да. Няма как да се. Айде, файсите се. Чакайте, чакайте, дайте! Имаше косвени жертви тук. Лузър, някой се смее. Това е важно. Команда се зареби. Не пречи. Бибит. Много яко. Get it first. Дайте се надясно. Айде сега. Добре, айде. Събираме се като цяло ято или какво? А ние тук, едните минаваме от едната страна. О, че он! Трябва да се вярваш. Присперката ми наш. Ооо! Йес! Не, не мога да те спася, крадец. Чуй, каз! Ай, червеница много е! Батълчето замина. Васе, горе са. Горе са, тези мога остане. Добре, вече не е вътре. Аз тръгнах да се въртя долу в спиралата. Не, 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 окей, летс го. Аз сега погръм съм всеки път на отляло. Ще го. Мога ви сте нашите пасета си и не умирите по лесни начин. Тия перки са много гадни, ме. Само да кажа. Как? Всеки спира на перката, брат. Ооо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 о
Няма да... Не, добре, yes. Обърна се, Крец, ти си. Тук не си, тя не се върна повече. Аз много летях, бе. Какво се случи с него? Готик, внимай, готик. Бой по фото, бой по фото. Аз съм внимателно момче. Идо, живей. Тихо, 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 браво. Браво, Крец. Ай, бе, така, бе. Ай, тика, ми е срод. Здравей. Бой, браво е, ево. Не, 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 не. Гази се. Бутай го, бутай го. Крец, дай, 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 дай. Ей, бързам от тук, бързам! Той само се пъгли! Айде тук! Йес, йес, йес! Давай, файс! О, тук що с толкова много хора? Какво правите тук толкова много? Бутай ми червените, сега ще виждам правим! Бутай, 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 бутай! Бутай го, бутай го, бутай го! А, отири, отири, отири! Много са! Не ме тръгвам! О, не, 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 не! Отри, щас, богом! Хванете го на перката! Ооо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 о
жертва. Давай по ботова. Давай, крадец. Не, трябваше олиджито. Не, помощ! Трябва ми помощ! Атка, айде! Двама на 6 бута! Не, замина! Бутай, бутай! Не, защо? Стинвай! Не! Стинвай си, двама за един! Двама за един! Двама за един! Това е жертва, двама от нашата! Давайте! Е, нов 4 ще е брутално! Жертвай се, ако трябва! Ооо! Къде си бе, жертва? Бейтова, бейтова! А, няма гума, няма гума! Бутайте го, няма гума! Как му падаме, той няма да се стига, ако не падат, иска да ми издат. Давайте, жертвайте го! Това е направо като някакъв гангбенг. Е, браво. Това беше епично. Не сте 8 на 6. 8 на 8. Да видим сега какво става. Цъкни сега, че там взети фоли беше и ще видиш. Аз съм взели, просто...
Сапорт. Тия мелници, внимай. Наляво никой не заби! Взете, ще види червени заминаха. Ела крец. Мелници, ще ме обръщ мелници. Готик, дай да го пирам. Рани от войната, гайс. Дай. Но цепете го, цепете го. Всички. Айде. Хайде, още един на каса. Е, ние само двама ли сме били, бе? Останали. Ние няма умрели от нас, умряваме от нас. Перките ми отказаха още с първото начало. Гъмзът. Денито в момента е... Денито, да. Поемам го, дайте. Дай. О, край. Колко умряхте, бе? Ай сега, поемам го. Дай. Това е отвратително от всякъде та фаща. Много добри е! И... Готю, Файс и Коце, тръгвайте. Да, тръгвайте вие. Добре, че няма колижън. Ти си с колата на Зисли си, бе, Готю. Да, откраднах ръката. Въсе ще си зеления. Гъмза. Добре, окей. Айде ние тръгваме. Всички. На мене играта ми получава инфаркт и всичко е мега размазано. Аз в момента, който видя Дил, че ме задминава, ще тръгне аз. Ай, го не видя. Йуху! No thanks, правим ли ги? На първо място? Правим ли? Полица за $1000. Взимаме парите и си тръгваме. Кой е това пред мен, който настигам? Steamway. Воу. Упс. Мало, не знам, че имаш там. Турбо има ли в тази игра? Аз турбо. Има. Кой е бутон на турбото? Аз не съм на бутон. Бипитката намериха, ма. Не, няма това. Няма се, как успя толкова криво да скочиш, не знам. О, човек! И аз скочих супер криво. О, мен! Паднах, колко ми се взрвих! Леко. Тук е за малко да изфърча от този, бе. Най-добре шофор. Бе, виждам как летят над мене. Кой се завъртя? Мале, аз летях много. Айде, аз... Бой, забирай колко коли парат! Let's go! Аз се обръщам. Кой бутон се ли? Гледам как валят коли. Да. О, каква е тая фъния? Бъй! С C си гледаш назад. Чак, аз не искам да гледам назад. Няма смисъл. Ние гледаме само напред. Ти винаги изцеплението и вътрешността назад. Аз си гледам право. За какво ти въобще да гледаш назад, бе, Коце? Коце, що момена? А, Коце се гръбва пред мене. Найс! Ще остържи малко тавана, може би? Все още съм първи. Маля, колко ми постъргах тавана! Кой е това, бе? О май гад! Не, няма никой зад мене. Става целата много. Добре, полуката, пускайте къста от дръбна, да. Перфектно! Няма книжка. Е, само настигане! Няма настигане. Така. И сега ще отмърти всички. Аз съм сигурен. О, лечи, я гиб. Ле. Ще си тя за войто като не. Бей. Не мога да стигай тя мчета. Какво се случва?
Чай сега, те фони тук да не цяло. Не, Лорей, да няма да правя тук. Ахан, защо скипваш? Скипове ли има? Има. Май. Има, има. Аз не знам мапа, нямам скиповете, че се тая. Let's go! Ако някой от нас слабите успеят да скипва... Прави ли впечатление, че имаме цял си със светелни костюми, но нямаме шлемове? Ма, как си крадец? Крадец! Какво направи крадец? Как се взгледне? 25 RP това, е това. Style points ми дари, за маневрата, какво направих как е. О, турбо найс. Айде! Ако някой гледа това и не се показва, защото се размахва, няма таван. Аз съм на тавана, бе, какво си? Ееее, ще ме минути. Бъде 7, 8, 9. Не, защо е? Ронгле, как ронгле? Какво се случи тук? Пиго Састин! Пиго е толкова добре. Спрете да експлуатирате, че FPS съм изпадал на 20. А ти да се способи компи... Компи. Компи. О. Компи. Добре, това не се скипва, защо? Моето кое не спира да съм върши. Що не може да пускаме? Опитай се да скип новия големия скок, човек. Не става. Отлично. Let's go! Окей, окей. Ай, ай, аз вече... Аз вече не мога да го скоча, трябва да се връща сега да си праза сил. Ай, е... Отиде състезанието за мен. Това е добре. Аз съм на 15, това е прогрес. Аз съм на 15, Васе. Аз съм на 2 пъти. Аз фалял, там е четвъртия път, в който фейл. Съм 11 ли, бях първи. 11 ли? Седми, аз станах цен. Да. Сега ще те човек, цяла глута си за тебе, така трима. Вие си зад нас ли, зад мен ли? Да, ни 13-ти, 14-ти и 12-ти май сме тук на купчинка и те виждаме. Добре. Щом го е така за месечко е наред, момчета, няма да се преснявайте, аз съм доволен. Но тенка за кремя си. 6. А, видях къде си тук. Ама Коце, ти убедително водеше по едно време. Не, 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 ти доводиш. Аз бях втори. Аз дълго време. После катастрофирах и отиде кой не е. Аз точно го изпреварих Дидо и се взривих. Да, да, аз сега за тенка. По-много лупинги правиш. Между другото, Турбо, напомни ми после да разберем за това играта. Аз съм по-аеродинамичен, тавана ми почти липса. Яйкс! Не става 10 вече, е, който е. Е, тук много съм боснах правия път. Аз ще изчакам с Тинуя, че ми е скучно. Е, пак се да боснах така, е. О, не! О, не, извън дая! Леле, ти правиш перфект. Направих обаче лучи пър. Еф, они са много яки. Тук е забави, тук е забави. Стинно е забави. Ауу, център. Добре. Уа, той файс направо ми тиша в входа. О, някой падна грешно. Найс. Окей. Файс е тренирал дълги години. На тая игра. Сега се прави само, че не бъде това. А моя шофер има астигматизъм. Не, просто сцеплението винаги е отръщност. Сериозно? Лупи. Не, карам като баба. Не, защо паднах вече, човек? Ай, где е паднах? Да, паднах на водата, че. Е, колко ме върне назад, е, течко не. Аз трета биколко ще ги изчакам. Не стане. Какво? Викам трета биколко ще ги изчакам. Мале тата, добре. По принцип аз казва, със съзнание с вас даже финиширам. Малко и аз да поспя с рибите. Бираме ли къде? Много са ми труди тия вате завъртания. Тия върталешки са голям филм, да. Аааа, аз се разглеждам Стинуей какви ги върши. Стинуей и той не знае. Трябваше добрите да карат отвътре. Ще ж да е по-балансено. Идвай починката. Аз само за малко спрях тук да се почина. Кой ме изпреваря? Кой е 12-ти? Убивам го. Ай, аз точно. Добре, аз пробвам кайлите по схемите. Табана! Ууу, табана! Трето обиколка. Това е, вето са трето обиколка толкова. Заре. Аз гледам протата пред мене, какво прави ти са мърчи, аз са табана. Трето, не ли съм толкова. Камин аут. Ето е така. Браво е. Моля такова, ще откажа след малко. Това е някакво вече финишира ли? Не, не бе, бе. Кой е това пред мене? Не, бе. Няма пари скока. Не става.
Не, някой ме настига. Фрод. Това ме направи. Ау, трети лапа. Ауч! Добре, че не може да се блъскаме, до сега чакаме да сме. О, да ще е скандал. Аз заради това го пуснах това безконтактно, ще има едно състезание, което ще бъде контактно. Аз ще се докосвам. Аз ще спачаха. Иди, Дени. Найс. Е, ще има малко докосване. Ще се пипнем само малко. Ти, не, не, така, не така, виж. Той без това с това слово беше доста интимно. Ама ето тук. Абсолютно. Ух, мама. Ясно. Иди, батър, трябва да аз мога ли да направя наистина на салото тук на този големия скок според вас? Стинуй, гледай сега, ето така направи. Тръгни нагоре, нагоре тръгни, нагоре. Ай сега скипвайте, там сега ще бъдам да скипнем. А, той си кара. Тук се скипвам. О, станах 13, минат някой. О, дедакът зад мен. Тук ще ми списва грешен път, бе. Е, защо се на грешния път, бе? Не, си пропусна до някой чекпоинт. Точно един завой, там 2 метра бати списва грешен път. Някой път ако се обърнеш, да... Списва грешен път. Скипнах, ама се закръвам. Какъв пак? Побърни се. Найс. Кой прави скипове? Дидака прави скипове, бе. Ама що за 14, нали уж скипнах, бе? Кво стана, бе? Не мога я. Нямаме идея каква каскад направих обаче играта. А, уж скипка се прилетя. Бъркато не е целият лъпи. Остава Мадо. Мадо. Диджей Мадото. Тук се борим за топ 3. Wrong way! Що съм... Wrong way! Диджей Мадото е най-известен в село голям ташак. Еее, защо изтвърчах така? Аз се представям доста добре, направо майка ми би се гордяла. Не, сега съм казал, че съм грешен път. И никой не ме минава, ставам 15 wrong way, не знам де отивам. Аз се завъртях тук. Да, много така да не си прескочил някакъв. Аз бях много. Аз бях така. Сериозно ли си? Аз съм офрод. Аз заминавам по пътя нека. Аз видях ма да съм нинджи по стената човек. Със собствените си очи, той тук ми прави някакви тръкчета. Аз съм в някакво градче, не знам къде си се задя. В какво градче? Не знам, чека. Примерно прясно мляко, моля. Коя град си? Да ми се ходи на плаш. Аз съм на плаш. Виждам, виждам, купи ми мляко. Беше много приятел. Бих пуф. Заминавам. Яйкърс. И ма спектетвайте. Не знам къде отивам. Не, защо всеки път забравям, че тук има такова. Къде ли заминах, аз знам. Тук ли е финала? А, Лилькьор! Купи ми едно уискай. Ти представяш се седа от колата и си купува някакво сръпче там да бъде. Не мога да седа от колата, не че четях. Не знам къде е това. Мой! Не, бе, как стана това, бе? Финиширахме? Рейсен, 26 кг. Аз заминавам от тук. Дали ще успя, дали ще успя, сам дърни, ще даваме мапа. 18, 17. Само 15 Това ли е финиша? Мога ли го фана с телефона? Не, мога ли четвърти? Запунем. Васе, не мога да те чуя. Аз пърша финиш, само не мога да мреш. 12 съм, ест. Грешната посока беше. Видох се те само лите от лаво. Вече не ми пише wrong way. Васе, какво казва човек? Казва, че много добро състезание от кета, хареса ми. Това, че ти беше една позиция зад мен. Аз се карах, в смисъл на мен FPS-а ми е в момента към 15. Уууу, що така бе? Това е FPS ли бе?